Господи, аз те моля не за чудеса и не за миражи, а със силата на всеки ден. Научи ме на изкуството на малките крачки. Направи ме наблюдателна и находчива, за да мога в пъстротата на ежедневието на време да се спирам на откритията и опита, които ме вдъхновяват. Научи ме правилно да разпределям времето в живота си. Дари ми тънък усет, за да различавам значимото от маловажното. Аз моля за сила, за въздържание и мярка, за да не пърхам и да не пълзя в живота, а разумно планирала деня си, да мога да видя върхове и далечни простори, а понякога даже да имам време за насладата от изкуството. Помогни ми да осъзная, че илюзиите не помагат с нищо, нито спомените за миналото, нито мечтите за бъдещето. Помогни ми да бъда тук и сега и да възприемам тази минута като най-важната. Опази ме от наивната вяра, че всичко в живота трябва да бъде гладко. Дари ми ясно съзнание за това, че сложностите, пораженията, паденията и неудачите са естествена част от живота, благодарение на която ние растем и съзряваме. Напомня ми, че сърцето често спори с разума. Изпрати ми в нужния момент някой, който има силата да ми каже истината, но би го направил с любов. Знам, че решението на много проблеми е в изчакването. Затова научи ме на търпение. Ти знаеш колко силно се нуждаем от приятелство. Направи ме достойна за този прекрасен и нежен дар на съдбата. Дай ми богата фантазия, за да мога в нужния момент, на нужното място, мълчейки или говорейки, да подаря някому нужната топлина. Направи ме човек способен да достигна до тези, които са стигнали дъното. Опази ме от страха да не пропусна нещо важно в живота. Дай ми не това, което искам, а това, което действително ми е необходимо. Научи ме на изкуството на малките крачки. Антоан де Сент-Екзюпери.